Здравейте, приятели на Футбол Сторикаст, от мен Илия Иванов. Ако сте истински фенове на футбола, значи сте на точното място. В момента светът е футбол, защото има световно първенство. Това е и причината за днешната тема на епизода. Днес ще се запознаем с стадионите в Катар. Стадиони, за които са инвестирани милиарди. Стадиони, които имат най-модерните технологии. Голяма част от тях обаче ще бъдат демонтирани след финала на Мондиала. Някои пък ще бъдат с намален капацитет. Останете до финала на епизода, защото стадионите наистина си заслужават. Преди да започнем, бих искал да ви приканя да се абонирате за канала в YouTube с камбанка, както и да дадете палец нагоре за това видео. Така помагате на нашата общност да стане още по-голяма. Всеки един от вас има значение. Също така разгледайте до сега посетените стадиони в България. Идеята на канала е точно такава – да обиколим всеки един стадион в нашата страна. Тази година Мондиала за мен няма да бъде толкова интересен, защото Италия отсъства. Но пък споделете отдолу в коментарите кой е вашият фаворит. А сега да се запознаем с стадионите в Катар. Светът е футбол. Това може да се каже всеки път, когато Мондиалът привлече вниманието на футболните фенове и всички очакваме с голям интерес мачовете по телевизията. Тази година световното е в Катар и в доста нетрадиционно време, през зимата. Самият избор на Катар за домакин на Мондиала предизвика противоположни мнения. Мнения, които съм убеден, че ще бъдат такива и отдолу в коментарите. Споделете отдолу вашето мнение, както и напишете кой според вас ще стане световен шампион. Аз казвам Аржентина. Едно е ясно. Дадени са и ще бъдат дадени много пари, за да може Катар да бъде домакин на Мондиала. Стадионите за това събитие са наистина впечатляващи и в днешният епизод ще се запознаем с всеки един от тях. От екологическа гледна точка стадионите са буквално зелени. Те получиха високи оценки от глобалната система за оценка на устойчивостта. Настанете се удобно в стола си, защото ни очаква любопитен епизод. Номер 8. Стадион Ал-Джануб. Построен е в периода между 2016 и 2019. Намира се в Ал-Уакра или на Персийския залив и е на по-малко от 20 км от Доха. Това е най-южният стадион, на който ще гледаме мачове от Мондиала. Дизайнът на стадиона е вдъхновен от местните жители. Те се занимават с риболов и събиране на перли, с традиционните за региона лодки, наричани доу. Покривът на стадиона е подвижен. Той може да се отваря и затваря в рамките на половин час, в зависимост от времето. Ал-Джануб е с капацитет от 40 000 зрители и е заобиколен от много голяма зелена площ. На този стадион има 7 мача от световното, като капацитетът му ще бъде намален след Мондиала. Номер 7. Стадион Лусаил. Това е най-големият стадион от всички, на които ще гледаме мачове от Мондиала. Той ще бъде домакин на цели 10 двубоя. На него ще бъде и финалът, който всички очакваме. Напишете отдолу кои два тима ще стигнат до финалния матч. Местоположението на стадиона е в град Лусаил, или казано по друг начин, на 23 км от Доха. Нека обаче се запознаем повече с живота на този стадион. Строежът му започва през 2017 година, като дълго време плановете за него се пазят в тайна. Окончателно е завършен през 2021. Стадионът е изцяло футболен и е в английски стил. Трибуните са максимално доближени до терена. Капацитетът му е за 80 000 души и това го прави един от най-големите стадиони в Средния изток. Интересна е мембранната козирка. Освен това, той има и мощна охладителна система, но това може да се каже за почти всеки стадион от този мондиал. След световното капацитетът му ще бъде намален на 40 000 зрители. Освен това стадион ще бъде трансформиран така, че да бъде използван за публични събития, а в околността ще бъдат издигнати училища, кафенета, магазини, клиники и други. Номер 6. Education City Stadium.
Education City Stadium е изцяло футболен стадион с триетажни трибуни и капацитет от 40 000 души. Първият ред е издигнат над терена за по-добра видимост за феновете. Стадионът е построен между 2016 и 2020 година и се намира в едно от предградията на Доха, където има клонове на много международни университети. Сами виждате колко впечатляващ е този стадион. Цветът на панелите отвън се променя в зависимост от ъгъла на слънчевата светлина. През нощта стадионът може да бъде осветен. Фасадата също е оборудвана със слънчеви панели. На този стадион ще гледаме 8 мача от Мундиала, като в бъдеще той ще бъде използван от студентите. Номер 5. Стадион Аутомама. Стадионът се намира в Доха и е с капацитет от 40 000 зрители. Това е един от стадионите, издигнат специално за световното, като строежът му започва през 2017 и завършва през 2021. Той ще бъде домакин на 8 мача. Носи името си на района, в който се намира, а дизайнът наподобява традиционната арабска шапка, известна под името Гакфия. След финала на Мундиала капацитетът на стадиона ще бъде намален на 20 000 места, като ще бъдат премахнати горните редове седалки. В близост до него ще бъдат построени клиника и бутиков хотел с 60 стаи. Номер 4. Стадион 974. Поне според мен това е най-интересният стадион на Мундиала. Той е издигнат специално за световното в Катар и се намира в Доха. Капацитетът му е за 40 000 души. Строежът му започва през 2017 и завършва през 2019, като на него ще гледаме 7 двубоя. За издигането му са използвани рециклирани контейнери, което допълнително прави дизайнът му доста интересен. За построяването му са използвани 974 контейнера, откъдето идва и името му. Това е единственият стадион на световното, който няма охладителна система, но при всички положения вятърът ще охлажда феновете. И този стадион ще бъде премахнат след Мундиала, като на мястото му ще бъде изграден парк. Номер 3. Стадион Al Bayt. По големина това е вторият стадион домакин. Той е с капацитет от 60 000 души и се намира в Al Khor, на 50 км от Доха. Тук ще гледаме общо 9 мача от световното. На него беше и откриването на турнира. Вдъхновение за дизайна на стадиона са палатките на бедуините. Стадионът има специални апартаменти с изглед към терена. Строежът на Al Bayt започва през 2014 година и приключва през 2019. И този стадион ще приключи своето съществуване след Мундиала. Плановете са на неговото място да бъде издигнат 5-звезден хотел. Номер 2. Стадион Ахмад бин Ахли. Този стадион е построен на мястото на стадион Al Rayyan. Старият стадион се намирал на 20 км от Доха, в пустинята. С годините обаче районът бил доста развит и това налага построяването на нов стадион, чийто живот започва от 2020 година. Стадионът е изцяло футболен, с капацитет от 40 000 души, като тук домакинства футболният тим на Al Rayyan. Излишно е да ви казвам, че стадионът е с козирка. Той носи името на Ахмад ибн Али Ал Сани, който е емир на Катар от 1960 до 1972. Тук ще има 7 мача от Мундиала, като и този стадион ще претърпи намаляване на капацитета си след финала на световното. Номер 1. Стадион Халифа Интернешнъл. Построен е през 1976 година, а през 1986 е разширен. Модернизиран е през 2006. За Мундиала тази година капацитетът му беше намален от 68 000 души на 40 000. Модернизацията беше извършена между 2014 и 2017 и това беше първото място готово за световното.
Това е единственият стадион с лекоатлетическа писта. Трибуните са асиметрични. Патрон на стадиона е Халифа Ибн Ахмад Ал-Сани, емир на Катар от 1972 до 1995 година. Стадионът се намира в рамките на спортен комплекс Aspire Zone. Е, приятели, това беше днешният епизод на Football Storycast. В него обиколихме всички 8 стадиона, които ще бъдат домакини на Мундиала. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, дайте един палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате за канала в YouTube с камбанка. Напишете вашите прогнози за Мундиала долу в коментарите. Ще се видим отново след седмица.